Пристигнаха двете основни части за ремонта. Това тук е тръбата, която излиза от изпускателния колектор и влиза в охладителя на егера. Номерът е по Nissan, ама го доставяха Рено. Ето, чистак барсак ще сложа на това камионче. Старата, ето е старата. Опитвали са предните майстори да кълват, да плюят заварки. Естествено не е издържало, защото ремонтите са правени най-вероятно без да бъде свален двигателя, което е много невъзможно. Личи си, че тръбата е черна, изпускала е газове, които са чернили мотора отзад и са вдигали топлината. Вероятно тук също е плюто, заваряно, плюто, калвано. Струва ми се, че тази дупка вероятно е изпускала газове, отработени. Не е функционирала правилно системата, нали се борим за екологията. Като цяло е чиста, но всъщност е развалена. Та, идва новата. Така. Ето и пристигна виновникът за всичко това. Пак Рено по Nissan. Охладителя. Сега ще видим. Ето. Токио радиатор. Такъв е монтиран всъщност и на камионът. Такъв свалям и оригинален. Ето го старият. Токио радиатор със същия продуктов номер. И така, който създаваше проблеми и надуваше в охладителната система. Лъжейки, че има спукана глава. Сега ще сложа чисто новичък. Цената няма да я споменавам, на никого няма да му хареса, но такъв е живота. Ще сложа чисто нов и този проблем вече ще бъде изключен, защото охладителната система ще бъде направена както трябва и това вече няма да има предпоставка за подобен род проблеми. Та така, сега ще премина към монтажа. Има специфика, ще спомена и така. Стигнах до най-важната част. Монтажа на тръбата и охладителя. Изискването на производителя е всички сглобки да бъдат прибрани с поставени нови гарнитури и така ще се избегне разрушаването на някои от резбите, понеже металните връзки са доста трудни. И сега ще ги прибера и след това ще ги притегна на 22 Нм абсолютно всички по веригата. Ей сега. Подредил съм тръбата, охладителя, егера. Спецификацията по завод е: първо завиваме всички гайки, болтове навсякъде, леко ги обираме и чак тогава, когато е прибрал цялата композиция добре, тогава затягаме на 22 Нм
всичките гайки и болтове. Без значение дали тук са 16, тук са 14 или 13, няма никакво значение. Вече съм завършил монтажа. 22 Нм, 22 Нм, 22 Нм. Включително и всички преди това болтове. Това са егер клапана. Всички тръбички са монтирани, преди това почистени, много важно. Всичко е направено както трябва.